Здравейте и добре дошли в епизод 2 на Vlogmas. Представям ви един спонтанен и приятен уикенд от живота ми. В него има кулинарни експерименти, има коктейли, тренировка, тегляне на giveaway, предложение за книга, въобще доста неща. И от другата седмица започваме с партитата, така че има планиране на аутфити и въобще потвърждаване на покани. Всичко е супер естествено и както точно се случи. Гледайте! Добро утро! Днес сме 9 септември. Декември! Какъв септември? И от вчера е хванал малко сняг. Навън изглежда просто потресаващо. Винаги ставам, включвам елхата и идвам тук в хола, където започвам с моите дневни задачи. Допивам си чая. Този чай е много хубав, препоръчвам ви го. Също така изпивам една чаша вода. Държа климатиците денонощно включени, като през нощта са на по-ниска температура, за да мога да спа. А сега ще ви взема с мен в кухнята. Една малка спирка пред огледалото. Да напърскам косата си с хидролина. Имате промокод, вижте в описание. Това е екстракт от коприва и много помага срещу косопад. А сега доста коса ми капе и затова искам да я среша добре и тогава да готвя, за да не стане всичко в косми. Ето така е много по-добре. Вече съм готова за работа. Приготвила съм си необходимите продукти. Ще направя смес кайма. Ето. Кайма ще направя смес за сандвичи и за бифтеци, мисля, че се казва, и мисля да ги пека в ерфрайера. Ще видим. Ще сложа кисели краставички и малко стар хляб, за да спазя традицията. Започваме. Преди всеки кулинарен експеримент винаги си слагам ръкавици, след което започвам да меся каймата. Тази е смес телешка и свинска. Към нея добавям 2 яйца, умесвам ги добре. След това приготвям, измивам си ръцете, нарязвам хляба, добавям го, приготвям лука, който е пресен и него нарязвам на ситно и го добавям към сместа. След което тези краставички реших, че е по-логично, ако ги взема в такава опаковка вместо в буркани. Използвам вече празен буркан от краставички. След което добавих и от моцарелата и умесих всичко добре. Това е готовата смес за сандвичи. Вадя хляба, разбира се, приготвям ерфрайера и зареждам 2 филии, за да пробвам рецепта. Това, което се случва е, че сложих 2 филии в ерфрайера и сега на богато ще сложа от сместа от каймата и ще го сложа малко да се пече. По този начин, а когато се запекат, ще им сложа допълнително кашкавал отгоре. Макар че то си има, може би ще е добре. А докато те се пекат, ще приготвя още заготовка за филии и ще направя също така и кюфтета или шницели. Ще видим. След като сложих настоящата закуска да се приготвя, вече спокойно довърших и останалите филии. Така, вече готовите филийки ги прибирам в торбички и ще ги замразя в камерата, като се надявам да се запази свежестта на месото. И когато имам гости са чудесни, защото мога да ги спека бързо, или когато нямам време да си правя по-специална закуска, мога да си ги изпека. Ето така ги опаковам по този начин и отиват в камерата. После могат да се изпекат на печката или в ерфрайера. Като направя закуската си стана почти 10 часа. Затова, докато се пекат сандвичите, сядам да довърша една презентация за клиент, а в 11 часа
Ето така изглежда изпечения сандвич. Просто е страхотен и много вкусен. И му сложих горчица. Ами, добре. Аз съм готова за тренировката, която ще вода в 11 часа. Съжалявам, че снимам в този формат, но просто искам да я запиша на таймлапс. Обувам си обувките и започваме съвсем скоро. Остават около 2-3 минути. Надявам се, че ако не тренирате редовно, покрай мен ще започнете да тренирате и ще се включвате и в моите тренировки. Предната вечер се бях подготвила добре с какви упражнения ще включа, така че тренировката мина много гладко. В моментите, в които виждате, че говоря на камерата, аз просто обяснявам на клиентите на Slay някакви други подробности. През цялото време обяснявах какво правим, защо го правим, как го правим, сменях ъгъла, така че да ме виждат добре. При тях се виждаше без тези изрязвания на тялото ми, но тук нямаше как да стане. Тренировката мина супер зареждащо и приятно. Аз отивам да си взема душ. Изводът, до който стигнах след тренировката, е, че да си полезен е най-прекрасното чувство на земята и че всичко това се заслужаваше заради мен и заради хората, които се включиха. Така, плана за днешния следобед е следния. Ще си доям мандарината с мляко смес и след това ще ви взема в кухнята. Ще сготвим бързо от заготовки боб с зеле в гарне. За малко разкоша ще сложим и пилешко. И докато обяда се готви, аз ще довърша презентацията и ще правя преводи. Най-накрая ще изляза на вечеря на ресторант. Така, честно да ви призная, разместих програмата и отложих готвенето. Вече 3:15. Най-накрая се заемам с приготвянето на обяда, който ще остане за утре. А пък аз просто най-накрая събрах всички харесани от мен дрехи, аксесуари, обувки и сглобих няколко аутфита, които се надявам да пристигнат поради засиленото поръчване по празниците. Се надявам да пристигнат преди 22 и да ги ползвам тези аутфити за събитието на 22, съответно на 25 за Коледа, може би 27 Стефанов ден, след това на 28 със сигурност и после за Нова година. Но ще видим какво ще се случи. Така или иначе, реших малко да си придам по-интересен вид за днешното готвене. Сега ще ви покажа продуктите и да започваме. Така, това, което съм приготвила като продукти за рецептата, която е кисело зеле с бял боб. Всичко е предварително подготвено, за да е по-лесно, по-бързо. Освен тях, понеже не съм купила моркови, ще сложа от тези. Като подправки съм подбрала червен пипер. Дивисил, но този си е съвсем домашен, пресен от градината. Може да сложите също чубрица, но аз нарочно държа бурканчето празно, защото не обичам чубрица. Но възможно. Това е чесън на прах. Ще сложа съвсем малко. Също така хималайска сол на кристали. Тя ще се разтвори докато готвим продуктите. Глава лук. Половината от това пиле. И мисля да намажа глинения съд с ето това маслаги, което можеше и да го разтопя малко преди да започнем да готвим, но пропуснах тази подробност. Ами, добре, тогава пускам на таймлапс и почваме да готвим.
Както знаете, първо си слагам ръкавиците, нарязвам лука на ситно, намазвам глинения съд с масло. Добавих към него лука, морковите, зелето, червен пипер, боб, дивисил и пилето. Това беше работа за 15 минути. Слагам го в студена фурна, като то постепенно самия съд глинения ще се стопли с фурната и така ще си ври, къкри, такмо месото да може да се приготви и то. И аз през това време ще почиста и продължавам да правя преводи и презентации, също да обработя няколко видеа. До скоро! Добро неделно утро! Сега да ви покажа как се възстановявам след тренировка и въобще неделната ми закуска. Едно яйце, сандвичи с кайма, яйца, кисели краставички и още нещо сложих, малко маслинки и зеленчук и кафенце италианско късо. Така, сега ще си приготвя този специален чай, който е на българска марка. Ето, позирайте и вижте. Много съм щастлива, че няма черен чай в него, значи не е с кофеин. И ще си приготвя от него. В тази кана, която е с филтър, имам малко количество чая. Така. И го заливам с гореща вода. Много ароматен и цялата стая се изпълва с вкус и аромат. И сега ще чакаме известно време да се запари, след което ще го изпием с удоволствие. И така, коледната книга я прочетох и сега е време за книгата на Ивето. Показвам ви част от съдържанието и нямам търпение да започна да я чета, така че ви оставям и се заемам да чета, защото в 9 часа имаме бизнес кафе с екипа. Бизнес кафето беше много полезно и там научих, че когато поемаме рискове, трябва да си задаваме въпроса дали това, което плащаме за най-лошия сценарий, който си представяме, си заслужава да бъде платено, за да получим най-доброто възможно. И така, това вместо да ме потикне към бизнес и да си изпълня задачата, ме потикна към нов кулинарен експеримент. Продължавайте да гледате. Нямам хляб, но реших да се предизвикам и да направя почти нова рецепта за ръжен хляб. Ето тук съм разбила био-веган закваска за ръжен хляб с вода, с такава стайна температура в миксера. Тук съм смесила 250 грама бяло брашно, 500 грама ръжено брашно. Пропорцията е 2 към 1. Понеже нямах мая, сложих бакпулвер. Едно пакетче, около 10-12 грама. Една лъжица захар, една лъжица сол. И тайната съставка, новия протеин, който го купих специално за този френски хляб. Сега ще го покажа. Ето този протеин, формула 3. Заради
хляба го взех и ще го пека в хлебопекарна, така че се заемам с тази част. На хлебопекарната може би сте запознати следния. Първо разминаваме двете ножчета бъркалки, след това сипваме първо мокрите съставки. Чия е тази ръжена закваска. Като добавяме добре смесените сухи съставки, няма как да го снимам. Проверим, че е добре захваната тази част на фурната. Затваряме. Аз реших, че ще го пека на пълнозърнест хляб от всичките опции. Тук вече може да се избира колко е голям хляба. Моят хляб е даже по-малък. Средно 1900. По-добре. По-тъмен да стане. Той колко по-тъмен, така да го ставим на тези настройки и започваме. Той сега започва да го бърка, да го меси. Понеже не знам как ще се справи, ще го следа. Ще го проверявам често, защото по някой път не взима всичкото брашно. Също така, самата технология е по-различна за месене на хляб с закваска, но пък фурната поддържа най-съща температура и си има таймери, така че оставям го да си се приготви. Не мога да повярвам колко вкусно е станало яденето на гювеч. И като престоя и една нощ, всички вкусове са се смесили. Е страхотно. Никъде не ходих, но поне си погледах доста кадри. И си прекарах след обеда вкъщи. Говорих си по телефона с роднини и с приятели. И така, времето се минава доста бързо. На телевизора си е такава обстановка зимна. А това е знак, че ми е готов хляба. Притеснявам се, че май пак не се е изпекал добре самия хляб. Се чудя дали да го пусна да се пече още един час. Иначе коричките са много вкусни, но вътре не знам дали е изпечен. Бухнал е. Ще шоколад го правя ето с този Бейлис с вкусна ягода. Много хубаво става. Той е подходящ както за коктейли, така и за топли напитки. И слагам от тази смес за горещ шоколад на Starbucks. Става божествен. Много добра комбинация. Всеки ден си хващам някакъв район или шкафове, които да почистя и да подредя. Днес реших да е ето тази част до хладилника. Преместих всичко, изчистих абсолютно всички страни, ъгли, под, всичко извадих и подредих нещата наново обратно, за да може да раздвижа малко и енергията и да изглежда по-добре вкъщи. Боже, какво са пуснали на HBO? Предизвикателството към архитекти и дизайнери да създадат дома на Барби. Това е първи епизод. Направо нямам търпение да го гледам. Това е крайният резултат на ръжения хляб. Има още какво да се желае, но като цяло е много вкусен и съм доволна от това какво се получи. Изпечен е в хлебопекарна, просто тук изтива на решетката на фурната. И моментът, който чакахме от дълго време, а именно да изтегля победителя в играта с Ели. Искаш ли да имаш коса като моята? Да ти дам ли тайната? Ходя на процедури по мезотерапия за коса в Beauty Studio Ечи. Искаш ли и ти да го постигнеш само с 3 процедури? Виж в профил. Веднага, щом обявих победителката и се свързах с нея, за да се разберем за подробностите,
започнах да редактирам и да довършвам този влог, така че приключвам тук. Казвам ви чао. Благодаря за вниманието и до съвсем скоро.